Racewell Rally. Пилота го изгубихме някъде. Карали сме ви лично нашите герои, които участваха в Балкан Racewell Rally. Завършиха на 13-то място момчетата. Навигатор беше Антон Дойков, който познавате като продуктов менеджер на Рено. И Иван, който отвън видяхте, той ще се появи всеки момент, който беше пилот на Бора. Двамата участваха с Дъстър, който видяхте отпред, който е модифициран до толкова, доколкото говори на изискванията на състезанието, т.е. е максимално близък до серийния автомобил, който всички познавате. Дъстър премина над 2300 км състезателни офроуд в ралито, без абсолютно никакви технически проблеми и без да ги предаде никъде. В смисъл, момчетата преминаха всеки етап успешно, което за тях беше голям успех, както и за нас, като да докажем надежността и здравината на Dacia Duster. И сме много горди с това постижение. Затова решихме да ви съберем и да ви покажем всъщност какво може Duster и какво им костваше на момчетата това участие, да видите какво е да си пилот в оффроуд състезание и навигатори. Всъщност в това състезание аз не искам да омаловажавам ролята на пилота, но в оффроуд състезанията навигатора играе абсолютно ключова роля, защото вие ще видите, ще ви раздадем роудбук. Всеки ден в продължение на 7 дни те получаваха един роудбук от той не може да каже колко страници, но така една дебела солидна книжка, която той трябваше да разучава всяка вечер и на следващия ден да подава на пилота правилната информация. Пилота трябваше да шофира по такъв начин, че откъдето и да минават да не спират, защото тогава ставаше вече интересно. Също смърт само да отбележа, че примерно вчера се оказа, че всъщност никой не знае, че ние не минаваме по маршрута. Всъщност нас роудбука ни го дават предната вечер. Ние имаме време само да го погледнем, но ти пак не можеш да видиш откъде точно минаваш. Вие сте в същата роля. Да. Днес ще ви поставим в същата ситуация. Да видим как е. Да, и вие ще видите трасе от 12 км. Нашите момчета изминаваха трасе, стигаха от 400 км на ден оффроуд. И просто искам да сравните 12 км каква концентрация са ви нужни и като пилот и като навигатор и да умножите това по занесението от 400 км на ден, да си представите каква концентрация им била нужна на тях и каква психика и здравина на ръцете за въртенето на волана. И нашата цел е да ви покажем наистина да оцените през какво са минали, какъв е техния успех, да оцените техния успех наистина и надежността на автомобила. Днес вие ще можете да минете трасето и като пилот и като навигатор. Като стартирате като навигатор, по средата на трасето се сменяте и ставате пилот, като ще ви съпъсват в колата или навигатора на отбора или пилота, като те ще се редуват. Владо ще ви обясни повече за трасето и пътната книга.